Здравейте, приятели на Racing Talk подкаст. Благодаря ви, че сме заедно. Както ви обещах в предния епизод, днес също имаме един изключително интересен гост. Кой е той, ще ви разкажа след малко, а преди това искам да благодаря на партньорите на подкаста, благодарение на които този епизод достига до вас. Вече над 28 години можеш да разчиташ на твоят IT експерт. RDS.BG подкрепя Racing Talk подкаст в мисията да представя неразказаните истории на българският автомобилен спорт. Независимо дали имаш нужда от мощна машина за гейминг или техника за твоят бизнес, експертите на RDS.BG ще ти помогнат да откриеш най-доброто за теб. В техните магазини, онлайн или по телефона ще получиш нужната консултация за техниката, от която имаш нужда. Използвай промокод Racing Talk, за да получиш отстъпка при пазаруване от RDS.BG. Както ви казах преди секунди, днес имаме един изключително интересен гост. Мога да кажа, че моят път в автомобилните спортове до една немалка степен е благодарение на него, защото когато бях младо момче и само се интересувах от спорта, той заедно с неговия син ми подадаха ръка, за да мога да вляза доста по-насериозно в дебрите на любимия спорт. Мога да кажа спокойно, че той е една от живите легенди на родния автомобилизъм, който е преминал през абсолютно всички нива на спорта, от навигаторството, през пилотирането, менеджмента. На неговия син и отбора, който те дълги години водеха, преподавател в Националната спортна академия в специалността автомобилизъм, дори за едно състезание той ще ме поправи в ролята на журналист. Изключително съм благодарен и горд да ви представя Владимир Илиев. Владо, благодаря ти, че си съгласи днес да ни отделиш от времето си, за да разкажеш твоята история в автомобилните спортове. Да започнем оттам, питам всеки един гост, как откри магията на този спорт, кое беше нещото, което те запали по него, и вярвам на всички, които ще го гледате, много интересно какъв е бил спорта в тези времена, които за хората от моето поколение са доста далечни и непознати. Бруя, за ти благодаря, че си сетил малко за по-възрастните участници в този спорт, в което число се числа и аз. Спорта, като всички, почти всеки като дете си има някакви свои герои, измислени или не, така и аз имах късмета да живея в триъгълника между Сливница, Цар Симеон и Опалченска, където се провеждаха мотоциклетните състезания в София в периода на 50-те години. Наскоро видях един пост за 30-те най-добри мотоциклетисти в България, нали, за 30-те години, до 74-та година всъщност, да. И като се зачетох, че аз абсолютно с всички тях съм контактувал, бил съм на някой от тях от помощ, като механик, като мияч на мотора, на други като да ги бута, да го палят, на трети по-късно бех навигатор, когато влезаха в автомобилния спорт. Изобщо от много ранно детство всъщност бензина ми влезе в кръвта. Да, ти казваш, че си помагал на тези хора. Може ли да се каже, че в тези години мотоциклетните състезания са били така по-развити и по-популярни от автомобилните? Ами, за разочарование на феновете на автомобилния спорт, трябва да си признаем, че мотоциклетният винаги е бил преди нас. Ние вървиме по неговите стъпки, а особено в уния години мотоциклетният спорт беше много по-развит. И едва по-късно, така говоря за времената, не преди, ако делиме епохите до 9 септември, а след 9 септември, повечето от мотоциклетните състезатели се ориентираха към автомобилния спорт и станаха автомобилни състезатели, особено като влезнаха така в по-зрава възраст. И така или иначе, връзката е много
пряка, много къса и за моя радост аз успях да стана свидетел именно на този преход. Как мотоциклетистите станаха автомобилисти. Защото самия аз имах мечта да бъда мотоциклетист. Естествено, карах там балканчета, такива работи, докато можех. Изкарал съм школа за мотоциклетен състезател при Илия Чубриков. Някъде, когато съм бил на 14 години. И обаче по-късно не успях да се включа в отбори с мотоциклети. Трябваше да порасна още малко, за да влеза в автомобилния спорт. Как стана това влизане в автомобилния спорт? Много лесно. Не е като сега. Някога автомобилите, с които участвахме, нямаше нужда от никакви мерки за сигурност. Дори си спомням, че дотолкова бяха освободени, че на мене на първото ми състезание, в което отидох да участвам, в Кюстендил, с личен Варбург, 900, не ме допусна техническата комисия, защото нямах колани. А пък самия автомобил не беше проектирано да има колани. И ама не, трябва вече искаме колани. Не ми мина номера да свалят някой простор два дамски колана и да ги вържа на колата. И така станах публика тогава. Така че първи ми опит да влезе в спорта беше неуспешен. И това е 70-те години някъде. 70-те, ако се не беше. А ти първо като пилот или като навигатор записваш участие? Варбурга си беше мой и щях да бъда пилот. Mm-hmm. Оттам нататък обаче като инструктор имах възможност да и също с първото ми състезание го броя за Москвит 403. Mm-hmm. Тия кутийките квадратните, той ми беше учебен и тъй като себе и района, в който аз работех, ни разрешаваха да участваме така за популяризиране на спорта, имах късмета да тръгна с това Москвич като пилот. След това, като казвам, говорим за състезание, сега ще се смеят много хора, но тогава състезанията бяха популярните майсторски управления вече. Но майсторски управления, в които, примерно, София имаше 7 района, 7 кръга се правиха фактически. Имаше всеки шампионат район на София. Да. Реално. Всеки район си правеше състезание. Състезанията бяха открити и там, където не се дублираха, участвахме на всичките майсторски управления. Вече по-късно имахме късмета с един колега от нашия клуб, нали, на себе Пети район, инженер Радослав Богоев, много известна личност. Той да спечели едно трабанче и бързо сформирахме екипа и 72-а година станахме шампиони в клас трабант. Отново без гълбари. Да, тогава аз съм виждал кадри, реално автомобилите си абсолютно стандартни. Да, и това е отговорът ми, защото толкова лесно се ставаш състезател. Сега вече, за да ставаш състезател, трябва да подготвиш една здрава инвестиция не само за автомобила, и за мерките за сигурност. Защото пък автомобилният спорт от един от най-опасните спортове вече се очертава като един от най-сигурните. За съжаление, всичко това е заради жертвите, които е взел автомобилния спорт и поуките, от които са дошли след техните жертви. И не случайно
е прието да се казва, че шампионите не умират или не загиват. Те остават, защото благодарение на тях спасяват хиляди други животи. Много така чувствителна тема, но е факт. Значи сега футбол е много по-травматологичен от автомобилния спорт. В същото време не съм убеден дали автомобилния спорт, ако е по-масов, няма пък да спасим много други животи по пътищата. Съжалявам, че тръгвам и не бягам от темата, как съм почнал аз, ама тя е неразривно вързана. Аз знам, че най-развитите в автомобилния спорт страни всъщност са и страните, които водят като най-безопасни за уличното движение. Най-добри показатели имат. И веднага много пряка връзка има. Къде е автомобилния спорт добре развит, там жертвите по пътища са по-малко. За съжаление, толкова години никой в тази държава това не го осъзна. Няма спомен някой да е инвестирал, което и да е правителство, което и да е държава, да е инвестирало в автомобилен спорт. Не говоря за времената, когато спорта беше държавна политика. Да, в крайна сметка ти си минал през всички тези години и знаеш много добре как иновациите, които влизат в автомобилните спортове, се прилагат в последствие върху масовите автомобили, да стават по-сигурни, така интелигентни вече, дори сами се карат, нали, има такива случаи. И наистина тази държавна политика да... Дори да дадем един Калеро Вампера, нали, за пример, той е от 8 годишна възраст в абсолютно обезопасена среда. Вярно, те имат даденостите, нали, лед, сняг да кара, но ето примерно той е един пример за едно младо момче, което е получило нужното възпитание как да борави с вие, които се занимавате с безопасността на движението, казвате с оръжие, нали, защото автомобил може да бъде оръжие в неподходящи ръце, как той да борави, виждаме, нали, докъде стига като умения, на какви години става световен шампион. И аз съм 100% убеден, че при него не съществува този, как да кажа, дори младежки ентусиазъм да прави глупости по пътя, защото си намира адреналина в правилната среда. В много близкото минало, аз вече като председател на федерацията, трудно се проборих, но отстоях, гарантирах, че аз ще отговарям за това, но да допуснем да влезат, да участват в спорта състезатели, под 16, под 18 години. Да. Значи от 16 до 18 да могат да получат състезателни лицензии. Резултатът сигурно всички си го спомнят. Едно 4-5 момчета бързо-бързо станаха шампиони на ред дисциплини на тази възраст. В момента младите хора са надрасали времето, в което аз съм живял. Казах, преди караш мотоциклет, след това отиваш и ставаш автомобилен състезател към 40 години. А пък сега младите вече са много готови за да управляват моторни превозни средства. Но никой не им вярва и никой не им дава тази възможност. По този начин те се налага да крадат или незаконно да управляват, което ги поставя под още един стрес. Ако ние им осигуриме възможност като спорт да участват в автомобилни състезания, те ще има къде да се учат да управляват и то видимо вече доказахме, че резултати има от тази работа. Автомобилният спорт на всичко, което учи, освен всичко, което учи и гради в един човек, най-важното, което е, създава характери и създава хора, които умеят да управляват риска. Нещо, което в момента е болната страна на цялата ни държава, всяко едно отношение. Много хора се наймат,
да управляват, ако щеше, държавата, но те не умеят да управляват риска. Защото са научени, някой да им подсказва. А когато останеш сам с автомобила на трасето, нямаш друг изход. Всичко е в твоите ръце и ти поемаш само толкова, колкото можеш и правиш това, което се очаква от теб. Дали? Все по-добре и по-добре. Темата е безкрайна, но е добре да се замислят хората върху те. Да, аз се радвам, че повдигна тая тема, защото ти си преминал през всичките тези години, видял си го, опита го имаш, занимаваш се с Академията за безопасно шофиране и според мен е крайно време, когато се комуникират, нали, такива програми, да се допитват до хора с опит, защото тази статистика, която я казваш за страните с развит моторспорт и съотношението с на пътните произшествия, загинали и така нататък, е има. И ако хората, нали, в момента си казват, да бе, те си лансират спорта, замислете си, нали, върху факта колко хора, нали, колко е важно, че губиме хора в активна възраст, които не допринасят с нищо за обществото. И реално спорта може да бъде това място, където те да придобият нужните умения. Дори да не ги станат автомобилни състезатели, самия факт, че има хора, които да им го показват, е напълно достатъчно. Но то не е необходимо да стават автомобилистите. Достатъчно е да минат през тази мелница на автомобилния спорт, където всичко зависи от теб и всичко от твоите умения да решаваш. Най-важното, което е, че и децата обичат тази. Знаете колко е интересно, че примерно 11-ти и 12-ти класи имат само по един час за безопасност на движението. А точно тогава... А това са реално... Да, това са точно преди 18 години. Точно тогава те имат най-силен интерес към автомобилите. И никой не им разрешава. И как няма да се събират на групички някъде да... се боцкат или да пушат марихуана или да ходят, другите ги приемат. Автомобила им е забранен. Ако някой се реши да го ползва, той вече е нарушител. Той не спазва законите и правилата. И става една никаква детилена дума. Да. Ти спомена за личностите, които изгражда автомобилния спорт. Забелязал съм в тогавашните години, че спорта е бил, ти спомена и това, че, нали, голяма част идват от автомобилни, от мотоциклетните състезания и то, нали, на една зряла възраст вече около 40 години. Миналата и спорта реално е създавал, първо е създавал личности, но също и големи личности са участвали в спорта. Бил е, как да кажа, по-елитарен, хора с сериозни, интересни професии. Тук имам друга теория за развитието на спорта в България. Слушам. Нали, преди освобождението 9 септември с този спорт се занимавали само богати хора. Много богати, които са имали тази възможност да си купат мотор, кола и така нататък и да... Но са били иновативни хора. Имаме сериозни постижения на това време. Примерно, аз най-се гордея с постиженията на Димитър Соколов, който едва ли не във Формула 1 в Белград се класира 6 или 7 там в, с неговата кола. Защото тогава не е имало Формула 1, да, но имало такъв тип състезания. И тъй като това време само го чета, пък историята е малко подвежда, не види ги попадаш на точния автор или на честния автор, бих казал. Най-маят, когато чета изопачена история, е много опасно, защото по този начин хората остават в една заблуда и си мислят, че в съзнанието му става трайно нещо грешно, което после те го следват в годините. Но вече след този период,
когато Туринкова се събира, аз си спомням, макар и дете, си спомням, защото живеех в тази среда на хора, които караха мотори и които започнаха да карат автомобили. Отново беха с части автомобили, нямаше държавни автомобили Туринкова, като се появи. Отново бяха така занаячи, майстори, слатаджи са собственици на товарни автомобили и така нататък. Имаха сдружение. Много интелигенция се включваше тогава. Артисти, спортисти, художници, писатели. Ние имаме така доста известни имена, които минаха през нашия спорт, именно в този период. Това е един лиричен период, от който хванах много малка част. Значи, само да ти кажа, че в момента, в който направих 16 години, а това е, да го изчисля, 64-та, и си взех паспорт, първата работа, която беше да видя да стана член на Туринкова. Нямам книжка, но можеш да си платя таксата. Си платих таксата и станах член на Туринкова. Защото там се събираха моите идоли, нали, и аз да съм по-близко до тях. По-нататък успях да хвана част от лиричния период, когато карахме, да ти казах, без мерки за сигурност. Много дълги състезания с много такива интересни хора, участващи в тях, които завършваха винаги задължително с някакво... В края на състезанието имаше така събитие в ресторант. Там, макар и на чашка, макар и в по-тържествена обстановка, но там те контактуваха помежду си и примерно си спомня, че моята първа шампионска титула ми я връчиха в ЦУМ, ресторанта горе, тогава ЦУМ беше голяма работа. Да. Магазин. Да. Ресторанта, наед от организаторите, пояси, такива специални, интересни награди, нали. Купите беха повече дървени някога, но на знаменца се залагаше и на платнени такива трофеи. Но когато изчезна това, почва се появява вече делението на спортистите. Те нямаха както и сега минават състезанието, награждават ги кой откъде е. Никой няма контакт с другия, никой не познава другия като човек, като личност. Гледат се лошо, гледат се накриво. Няма го това спотяващото звено. Е, сигурно е по-скъпо за един организатор да организира награждаването в такава среда или да даде някакъв коктейл или така нататък, но е една възможност за хората да се сближат и да се опознаят. Тоест, автомобилните спортове са били не само спортни, но и социални събития, които освен спортния елемент дават възможност на хората да общуват, да намират общи теми. Да кажем, ако е имало, нали, така наречената спортна злоба, това е място, където така се потуши, да си тръгнеш като с приятното усещане, дори да не си успял да спечелиш. Весели елемент, шегите, контактите. Те такава група се оформиха, че по мое лично впечатление, макар че тогава не го осъзнавах, промяната на Туринкова с Съюз на българските автомобилисти се спусна отгоре, защото тогава бяхме така държава, тоталитарна. И се спусна отгоре, защото тия хора изведнъж взеха да стават много интересни на обществото. И стана опасно. Да. Нали? А всъщност
тогава беше срамна дума да си богат или да, да си частник, както те бяха частници, повече си частни коли. И благодарение на СЕБРА, благодарение на преобразуването на Турин клуба в СЕБРА, се появиха вече и спортните, автомобилни спортни клуба или там тия местните организации на СЕБРА, нали, които направиха спорта още по-достъпен. И вече съответно с политиката на държавата се намираше някой да почне да кара и държавни автомобили. Да. Миналата година се навършиха 50 години, ако не бъркам, от титлата твоята с Йордан Тополдолски в Купата Мир и Дружба. Нали, аз съм си говорил с Славчо Христов в един от епизодите. Той така малко я оприличи като европейски шампионат за социалистическите държави, нали, защото няма как да се участва в другите състезания. Също много сериозна конкуренция. Там си навигатор на Йордан Тополдолски. Разкажи ми малко повече за него, за тази титула, за моментите ти като навигатор, защото аз си признавам също, търсил съм информация, но няма толкова много информация за него. Като съм слушал твои интервюта по тази тема, той е един така от най-добрите български състезатели, човек, който е проправил пътя на много от следващите в този спорт. И ще ми е интересно, вярвам и на хората да научат малко повече и за него, и за този успех, защото това си е голям успех в историята на спорта, за който не се знае чак толкова много. Когато стане дума за Йордан Тополдолски, аз трябва да стана пръв. Да. Защото в 72-а година ти казах, че станахме шампиони с Трабанта. Също моята кариера спортната е, нали, 70-та много победи в тия майсторски управления. 71-а вече градски шампион, нали, с един Опел с Нетко Недев. И 72-а вече сме шампиони на страната. В клас Трабан беха над 45 автомобила. И най-хубавото ни постижение е примерно, че от 150 автомобила ние на един от кръговете, Плевенския кръг, сме 10-ти в генералното с Трабанта. Което говори добре и за автомобила, и за нас. Да. Да. Но тогава автомобилите и ралитите бяха друг тип. Да, да. Ралитите бяха безумно тежки. Безумно тежки. За тренировки изобщо не мога да се говори. Стартираш, имаш маршрут, нямаше пътни книги, маршрут и много транзитни контроли, които трябва да ги спазваш, защото ако пропуснеш, те наказват, така че отпадаш много. Едва ли не ние, аз между другото като дете съм се занимавал и с туристическо ориентиране и това много ми помогна тогава, защото можех само с компаса и с картата да върта и да гледам на къде сме ляво, дясно и така нататък и да се наместваме по пътя и да вървиме без сравнително точно. Но може би тази титла в един момент Тополдолски ми се обади и ми вика: даже не би се обадя, се видехме, така, защото аз ти казах, че бях член на Туринкова. Той каза: ти що не ми станеш един навигатор? Виж как хубаво се оправяш. Аз ще купувам нова кола. Аз не можах да повярвам. Нали. И така, лека му пръс, аз до последно съм му говорил на вие, на него. Макар че сме преживяли ужасно много истории и ужасно много и хубави, и тежки моменти. Уважението ми към него, вместо да се промени към лошо, ставаше все по-голямо. Защото той беше така личност, че даваше възможност да се развиват хора. Аз бях много горд от това, че след
първия кръг на 73-та година станахме ние първите шампиони. И дето ти е казал Славчо, точно така го изтълкуваха французите тогава и направиха един плакат, че Тополовски и Илиев европейски шампиони на Източна Европа с Рено Гордини. Но така едва ли не след първите едно-две състезания той спря да нямахме възможност. Имахме Рено 12 Гордини, с което пътувахме на ход. Нямахме сервизи, нямахме ремаркета, а това са 7 държави, 7 кръга, ги обикаляме на ход с Реното, натоварено отзаде с евентуално багажа ни и нещо друго. По-нататък се включи един москвич, стария състезателния на Тополовски, го взимахме него с механика. Димитър Киров, виртуоз, германец му беше прекора. И това ни беше целият екип. Се борехме срещу заводските отбори на Фиат Полски, на Дачия, на Лада, на Москвич, на Варбург и Трабант. Изобщо си беше битка. Та... Защо казвам, че съм благодарен? Защото до така степен моето уважение към него нараста, но пък и неговото доверие към мене се отблагодари с това, че той като има възможност да се мине някъде по трасе и такова, ме пращаше мене, аз да си правя някакви записки, някакви маршрути. Все още нямахме пътни книги. Ние си правихме сами пътните книги, доколкото успееме и както да... Кой как си знае, така си я върти и така си я прави. И в този период имаме един много комичен случай. Имаме ли време да разказвам? Имаме колко цялото време на света. Рали Варбург. Зима. Февруари ли беше, март ли беше, аз вече ги бъркам, не мога ти кажа. Ние по някакъв участва там и европейския шампион за сада с Порше. Да. По някакво стечение на обстоятелствата ние сме начело на колоната. Без да бяхме първи. Някъде сме се промъкнали. Некои тогава му казваха, отиват да пасат тия, които се загубят. И в един момент се оказа, че сме начало. Оберсдорф в ГДР тогава, голем зимен курорт, късно през нощта, за да не пречиме на туристите, може би, на един паркинг, огромен, аз съм нарисувал 7 изхода от този голям паркинг, обаче отидохме пресен сняг и мъгла и никой не минал преди нас. И не мога да си оцела изхода, третия изход не мога да го оцела. И тръгвам пеша да вървам пред него, да намерите изхода. Да намеря изхода, нали, за да го пусте. Какво се му так, понове чувам Поршето от... идва отдолу. Тичам, сядам при него. Той какво стана сега? Викам, засада идва. Дръжте за него. Той къде мине. И той толкова уверено мина, че просто как да не му повярваш. И ние след него. Надолу, естествено, аз млад запален Порше пред мене, задницата на Порше, дали тя беше по-красива от всичко друго за мен по тия години. Дали. И фаровете нашето неговията задница, той върви на пъва се, обаче не мога да избяга от мъглата. Изпускане надолу. Новен господин Тополовски, тогава беше другаря Тополовски.
Не мога повече, не мога да отворил прозореца. Mm. Ще го оставя. Вика, не дей, защото съм, не го, оставил съм си записките, не знам къде сме. Mm-hmm. Дръж го. Преко сиди, вървахме с него до едно град, някакво село или градче ли беше. Какво беше? Там той спира, гледа, гледа, рупа на ръчите, обръща и тръгва да обратно. Дай след него. Бържи си намери записките, къде си ти? И след няколко такива разминавания, uh-huh, спира засада. Цопане! Загубили се и те. И те са загубили, и ние подир тях. И ние подир тях. С цялото доверие, което имахме към европейския шампион. Казах му вече, викам, добре, остави го, той нека си връчи нагоре надолу. Те две улици в това градче, uh-huh, три, ама не мога да фанем верната следа. Много интересно, че дори и коли няма след нас, което uh-huh да пресече някой друг да хвали. Чай, uh-huh, загубено, това е загубено. Е, някак си се ориентирах, направих, намерих една контроличка, скрита. Пет пъти стигахме на едно изкачване, трябваше само да го прехвърлим, за да видим долу къде е часовата контрола. Не би. Направихме огромно закъснение и в крайна сметка станахме 10-ти в генералното тогава. Което беше като фалстарт за мене. Но при положение, че пък засада, например, не можа да запази тия 45 минути, беше, ако закъснеш, uh-huh, повече отпадаш. Нали? Той отпадна, много, много други имаше отпаднали. Така. И 10-ти в генералното ни дошаха някакви точки, които може би се оказаха решаващи за крайната ни титла. 73-та година. Топлодолски тогава прояви търпение, вместо да ме изрита от колата, нали, mm-hmm, да кажа, където съм тръгнал с тези. Да. Той прояви търпение, защото по принцип той е педагог. Mm-hmm. А и като така голям мотоциклетен автомобилен състезател, всички вие, които се занимавате с моторните спортове, знаете, че най-важното качество в тия спортове е търпението. Mm-hmm. Всеки, който прибърза, носи огромен риск. Трябва винаги да имаш много търпение, за да постигнеш резултата. И той го прояви това търпение и продължихме нататък и вече се годината си протече в такъв ред, който е... Което ви доведе до тази титла. Какъв беше отзвукът ти каза за Рено, които са направили този плакат? В тогавашно време си е доста впечатлен. Рено веднага на следващата година ни даде по-новия модел. Нашето беше 113 конски сили. Mm. Пак ще се смее публиката. Няма за защото, тогава. Сега всеки, който не си купи кола под 250 коня, то е никакъв. Да. А ние това е стварено 113 конски сили, европейска титла. Рено, представя, бяха гордини развили двигател и го бяха направили 165 коня. Uh-huh. Ние му викахме голямото Рено. На другата година ни го дадоха те на нас, uh-huh, на Чубриков. Защото той пък караше Алпина по този период. Uh-huh. Но от следващата година вече той взе голямото Рено. 165 коня. Е така го даваха на държавата да го карат Топлодолски Чубриков. По-нататък и Стоян Колев кара такова. За един, за кратко време и Радослав Петков кара такова. Там, дали беше това на Стоян, нямам спомен какво беше, но и той кара, не му хареса предното предаване вече. И се отказа. И така. Какъв беше отзвукът тук за тази титла? Моля? Тогава какъв е бил отзвукът за тази титла тук? Ами за, според мен е много благотворно тази титла повлия на целия автомобилен спорт.
Сега нескромно е да ме страх да не бъда разбран погрешно, макар че ето аз си казах моята грешка, даже в първото състезание, което съм направил, така че не съм човек, който да се хвали, но не мога да подмина заслугите на тази титла, особено на Йордан Топродолски, нали, най-вече. Защото в края на годината, когато се правеше спортист на годината, ние успяхме да влеземе за първи път автомобилни състезатели в тази битка за челните десетка. Не можахме да стъпиме в десетката, но влезнахме в нея, 11-ти или 13-ти, бяха едни раздели, нещо, какво беше. Получихме правителствени награди. Дигна се много шум, много широко беше отразено това. Много хора се запалиха, много хора видяха нова възможност за спортуване, за развитие. Много фирми, държавни и такива себата, районни клубове, дапове се развързаха кисиите и стана вече масов автомобилния спорт с държавни автомобили. Всички знаят, че тогава примерно на Топлодолски му подариха и Ферари за награда. Не, това не го знам. Е вече друга история. Не. Ферари по това време Ферари по това време е конфискувано. И го подариха на... По случай тая титул. Тая титул на Топлодолски. Аз естествено, защото устата ми е малко голяма, отнесах наказание. Даже тогава имаше Ерск за тази титул. Според Ерск аз ставам заслужил майстър на спорта. Ама нещо съм казал на както трябва и даже не ми дадоха и майсторската титла тогава. Трябваше... Следващата година станахме втори пак в този шампионат. Пак трябва да съм заслужил, но пак устата ми голяма. Пак само с майсторска титла ми. Само майсторска. Но това са... Къде така? Въпрос на схващане и на усещане за спорта и за живота. За мен е... Аз съм щастлив винаги, когато мога да се занимавам с автомобилен спорт. Е, сега да ми кажат, сега ще отида да карам. И ще ме направи щастлив. Сега, няма да съм първи, може би. Окей, но аз ще живея нещата така, както аз и ги разбирам. Ти мисля, че ще ме, не знам коя година беше, си се пусна на пистата Соня Мерцедес, си участваше активно. Така че... Да, и с гордието, и с Митсубишито съм се пускал. Така, и сега мога да се пусна с каквото си пожела. Аз стига да не съм толкова ангажиран с работата ми като преподавател и така да работя с млади хора, които също ми отнемат голяма част от времето. Ти си имал възможност, освен с Йордан Топлодолски, да бъдеш навигатор и на един от другите големи български състезатели, Илия Чубриков. Аз изключително срещал съм... Да, кажи. Ама, кажи и дай да станем прави да говорим сега. Ти такива личности пускаш тук. Ами, толкова станем, после ще излезем от кадър, трудно ще го наместя. Аз се чувствам неудобно за тия хора да говоря без да им отдам необходимата почет и уважение. Със сигурност... Да, бил съм и на него и то бега в период, в който примерно той беше треньор на националния отбор. Предишната година, 76-та, аз карах старото Рено 12 години. И бех в националния отбор като пилот. Да. Бачо Илия беше треньор на националния отбор. И така, имахме лек контакт, смисъл конфликт, не контакт, че
Аз имах друго схващане за карането на предно предаване, той имаше друго. И ме беше обявил за книжен карач. Нали, смисъл, че много... Повече теоретик, отколкото да го... Не, самия факт, че по това време взехме няколко отборни купи, в което безспорно аз имам сериозен принос с класиранията си навънка, най-вече и така нататък. Но имахме лек конфликт с него и даже мислех си, че той нещо не ме цени толкова. И знаеш как е, когато се чувстваш пренебрегнат, или искаш да се докажеш, или трябва да си вземеш чоколата и да се махнеш. Да. Но всъщност той също е имал нещо да го впреди, защото изведнъж там съвета, нали, на федерацията, защото федерация, между другото, тук изпуснах един много важен момент, БФАС беше създадена 72-а. 73-та беше първата голяма титла на БФАС. При това има много шампионати, печени или състезания големи от наши състезатели и така нататък. Но те се останаха в друга посока. Да, нали? В Турин клуба по-скоро. Или? Не, той, нали, себе наследява всичко от Турин клуба. Не е в Турин клуба, но като спортна организация се появява 72-а година. 72-а година е БФАС. Но бяхме под шапката на СБА. Купите, като ги вземехме, ги носихме на председателя на СБА. И сега да отидеш у залата на председателя на СБА, където му е кабинета, ще видиш тия купи от наше време, които са отборни победи, които ние сме работили за тях, сме ги така, с достоинство сме ги спечелили. Но специално как стана с бачо Илия, в един момент той ме извикаха и казаха, бе, Владко Илия взима нова кола, искаме да имаме силен екипаж, ти си много добър като навигатор, айде да спреш да караш, да те кача, бе, навигатор. И си представи аз как съм се чувствал. Но пак да седнеш до Илия Чубърков не е малко признание. Широката публика не разбира какво прави навигатора. Сега си представи, иначе аз съм на... То вече и вие не сте на толкова, на по 24 години, 25 така, години младеж. Изведнъж сядам отдясно до някой велик пилот и аз трябва този пилот да го подчина и да го вода, нали, и да не го подвеждам. Отговорност огромна. Нали, и да... Тогава даже навигаторите правихме и така разстановките на сервизите. Друг тип беха състезанията. Нали, тогава всъщност... Че ако сбъркаш да оставиш колата без сервиз, като излезе от Македама, да тръгне с македамовите гуми по асфалта, всичко отива на вятъра. Нали? Тогава вече почва да стават по-скоростни състезанията. Нали? Почнахме записки да четеме, почнахме да правиме такива скоростни записки. Нали? Имаме вече пътни книги от самите организатори. Те още от 73-та края почнаха се появяват тия пътни книги. 74-та вече се наложиха изцяло с 5-6 и така вече всички организатори правиха пътни книги. Но те оставят ти сам да си организираш сервизната дейност. И това беше логистиката фактически много важно нещо, което пак навигаторите го вършихме в основата си. И много често някой навигатор, който грешно смета времето, кога е колко рано ще пристигне. Нямаше време за сервиса, колко трябва да наваксаш минути, за да отидеш да смениш гумите. Да. И общо решение на
федерацията, на бюрото на федерацията. Значи аз ставам навигатор на Илия. Забеля първото ни състезание се 76-та ли беше? 77-та. Да. В Румения сме. Uh-huh. Лятото. Той отиде да вземе Реното. И аз трябваше да прави сам записките. А до този момент не съм карал с него, не му знам изискванията, не знам нищо. Като пристигна той направо с Реното в Румения, излезнахме на една отсечка, дай вика да те чуя как четеш. Да, тук е така, тук е така. При мен трябва да е мелодия, ще вързваш заводите с и, не такива веднага, не е отсечено. Да има мелодия, да има темпо, да бъде така, че да, като музика да му бъде на него, това, което чета, за да поддържаме. Опитах се да се нагода една втора отсечка, нагодихме се и мисля, че това ни беше и първи един от първо състезание, но имахме някакъв сериозен трофей, ако се не лъжа в тройката. Ференц беше първи, ние втори, група трети, нещо такова беше. Какъв? Аз съм имал честа да си говоря дори за малко с него, просто ми е правил впечатление за какъв човек става дума, но ти как би го описал за хората, които не са имали тая възможност? Аз изключително страшно много съжалявам, че във времето, нали, тогава, когато беше още сред нас, този формат не го е имало, за да аз съм абсолютно сигурен, че той с удоволствие би разказал живота си, нали. Как би го описал за по-младите хора, които са чували за него, но не са имали възможност да го... Макар че да потърсете в YouTube, има негови интервюта, не малко, може човек да придобие представа, но все пак ти как би го описал като човек, като личност? Ти, щом се занимаваш с такива журналистически... Силно казано, по-скоро искам да... Знаеш, не всеко интервю е човек си разкрива себе си. Така че интервютата са по-скоро умение да поставиш добре спонсорите, страната, автомобила и така нататък. В общи линии те минават доста сухо и еднообразно. Пилотите се забавляват, се благодарят на спонсори на автомобила, нищо лошо не се казва и така нататък. Илия беше невероятно високо интелигентен човек, ама високо интелигентен. Аз бех в потрес, като отидохме с него в Юрали и тогава имаше панаир някакъв в Белград и той ви каза, сега ще вървиш с бачо Илия да видиш какво става тук. Тръгнахме и все едно Меси се разхождаше у някаква футболна сборище. Той така в панаира между автомобилните фирми, всеки да го посрещаха, с всеки намираше какво да каже, всеки умееше да контактува. Много висок интелект. По принцип, за да си автомобилен състезател, изисква много интелект. Не. Но той, освен интелекта, имаше и знанията и, как да кажа, познанията по-скоро и владеенето на езици. Той беше като полиглот. Той тръгва да му говори чеха, той почва на чешки да говори. С устака на руски, с германеца му срича на немски, но той пак си го прави така. С французина там вече френски, няма да го коментираме изобщо. И така, с сърбина на сръбски. Невероятно. Контактен. Впечатляваш и печелиш хората. Човек, като състезател, пак ще ти разкажа един случай. Светка лампата на маслото на колата.
моя кола. Червената лампа. И аз викам, спри. Той, що? Лампата свети. Мислиш ли, че не виждам, че ти? Аз почвам колебливо, ало лампата, ало записките, намалявам темпото. Вика, дай ми темпо, не чети. Викам, аз ще се счупи колата. Защото при мен е да светне лампата, веднага бялата отвънка. Mm-hmm. И това си представям, че ще стане. И не ми се иска да се покаже на реното бялата и стиска. Го карам да спреме. Минахме. Отсечката отивахме при сервиза. Какво мислиш се оказа? Датчик на маслото, на налягането на маслото. Сменихме датчика, сменихме маслото за всеки случай, тръгнахме си, завършихме си състезанието. И после ми каза, Владко, Илия Чубриков, за да отпадне, всичко трябва да е на дреб, за да му повярват. Значи, той имаше комплекса, че хората го обвиняват несправедливо и той няма право да пази колата. Той трябва да се счупи колата. Караме с Поршето. Спускаме Върбица. Тогава беше Македам. Нощно време. Бре, на тия обратните завои нещо червено зад мен. Така виждам от отражение. Кога се пообърнах, няма кола зад нас, а пък светлина червена. Викам, Илия, гори ме, чети. Чета, да, падна му, що стана Поршето. Слезна долу и комище напри. Спре пред пожарната, не на стоп финал. Спре пред пожарната, за да се загаси Поршето. А то беше със сух картер. Избил там някакво маслото, запалила се от това. Е, това е човек, значи, с желязна психика, с много опит и за съжаление нашето общество и на него му беше внушило, че не може тук така да... А, направи нещо, веднага го изкарваха по-черено дяло. Нямаше свободата да прави нещата, както той ги обича и както и той ги прави. Да. Не знам дали разбираш за какво говорим. Да, да. Много, много, много добре те разбирам. Самия факт, че такъв човек след годините и на активна кариера и на всичко с всичките познанства и това... някак си беше отстрани, нали, не беше в нещата, също е показателно, защото аз покрай IRC Rally Сливен, когато беше 2012 година, тогава менеджер на IRC беше Жан-Пьер Никола, нали, човек, дето се вика му е сърбал по парата, по състезанията е губил от него и имахме там някакви разговори, даже имаше идея, обаче недобро изпълнение от наша страна тогава. Имаше идея в градски етап да дойде той и двамата с Жан-Пьер Никола, защото той беше Сливен, да направят една обиколка, нали, в една кола. И като си спомня с какво уважение то човек тогава говореше за него, и той реално в типа годините преди това да беше отстрани на спорта, горе-долу... Той в Франция за Алпин, за Рено, за Пежо е истинска легенда. Не, но не само там. Проблема е, че тук като че ли не си обичаме победителите и хората, които носят радост от усещането, че ние сме в този спорт. Да. Някакси с лека ръка ги сочиме с пръст за неща, за които те нямат никаква вина. Едно състезание отпаднахме с него в Гърция. Водиме. И на втория ден стартираме и по прехода
чупат се скорост. И не мога да отлепим. Пратили сме механиците далече напред по трасета. И се прибираме. Е, на ЕСЧОПИ или акулата. Абе, вие нормални ли сте? Аз съм до него, нали? Не съм негов човек, дето такова той. Просто не можах да повярвам ушите си. Значи, ние ще водим и ще се откажем, защото е така. За какво, за какво ходиме тогава? Да. Той като види зори, чупи колата. Бех, не знам си кой го бил на панал отзад и шел да го прескочи до другия ден. Да. Намираме всеки други решения, но не влизаме в положението на нашите спортисти и на нашите хора. Но както и да е, все пак аз благодаря на Господ, че тия двамата ги е имал, че аз съм имал късмета да бъда с тях, да науча много от тях, да се посмея с тях, да ги чувствам като приятели. Казвам да се посмея, защото те и двамата не можаха да се отърват от навика си, като дойде дупка да дигат в глада. От стария стил на мотоциклетния, на мотокроса, нали? Когато дигат предницата да преодолят по-леко. Това е. И аз като книжит карач, ще ви викам, бе, да се отлепят от сега. Добре, след, реално след тези години с него, мисля, че се връща възможността да пилотираш. През 80-те години с един голф. Тогава вече доста по-скоростни стават ралицата. Паснаха ли ти този тип предизвикателства, тези състезания? Защото в началото, нали, ти казваш, няколко пъти го обясни, че там е по-друг тип, не толкова скоростни, повече заточени. Не, те много преди голфа и заладите си станаха скоростни състезанията. Витая така една между хората група Б автомобилите. Носталгия. Даже ако следиш така и хистори спорта, ще видиш, че той е много популярен. Много хора го гледат. Много хора имат тая носталгия за група Б автомобилите. Всъщност, като се появиха група автомобилите, в световен мащаб останаха само един-двама души от тия, които караха група Б. Ти сам знаеш кои са. Да. Нали, в световния шампионат. Се научиха да карат група А. И куриозното е, че група А биеше времената на група Б-то. На едни същи отсечки. Група Б-то беше зрелищно. Уоу, първо всичко се дига в въздуха и така шум. Но всъщност нямаха... В тях не бяха вградени технологиите, които са вградени в група АТО. И до ден днешен се чуда, защо хора наливат примерно луди пари в някаква стара технология или автомобили, а като не си купат най-обикновен съвременен автомобил, който ще им даде много повече, защото той е направен просто да бъде по-бърз от старата технология. Ако искат да са бързи. Носталгията? Носталгията, криво разбрано. Ето и аз си мечтая за една вадичка да си карам хистори, примерно, или пък да си стегна някой от голфовете. Но вече няма части за тях, няма тия лади, които ги прате. Уж са лади, ама всъщност те са съвсем далече от ладите, които се караха. Доста модернизирани. Модернизирани. Нищо общо няма с тия лади, които ние сме карали и които бяха тогава. И група АТО, и група БЕТО ладите. Те сега ги правят с куп ново въведения, защото технологията позволява това. Ама купето било лада. И ми лада, ама не е ладата, която се очаква да управлявате. Так, как ти пасна тогава този преход към по-скоростните? Допадна ли ти като... То какво да ти допадна? Такива са условията, но... Такива са условия. Това е въпрос на регламент и на правилник. Значи, ако четеш и ако искаш, ще кажа нещо, което може да има от полза на хората изобщо като за нормалното каране. Значи, представи си, аз имам книжка от 60-те, колко се е изменил
всичко по автомобилите през тия години, че се налага аз 4 пъти да се уча от това, да управлявам колата. Като се вкара нова технология, трябва да се научиш да я караш. Защо сега електроавтомобилите не могат да се наложат в България и да се популяризират толкова много и да се ползват от българите? Защото българите ги карат като конвенционални. Те си карат с тия навици. И вика, тие ми казаха, че ще изкарам 160 км, аз 82 ми изкарах. Лъжат. Не лъжат. Просто трябва да се научиш да караш с друг стил. Днеска говорих с един така мой набор, който си купил електрическа кола и взеде ми се оплаква. Викам, добре, дай да помислим тогава. От кого се оплакваш? Ами, като пресичам лед, ти ми дърпа вулана. А като дадеш ми газ, дърпа ли ти вулана? Не. Това е дисциплиниращо. Значи не можеш да пресечеш лентата без да дадеш мигач. Мигач. Какво друго те дразни? Ами, много така, като върна гъста, много спирачен ефект има. Иначе не годи се към него. Не използвай спирачката, управлявай с един педал. Само газ и спирачка имаш пред тебе, но ти само с гъста управлявай. И направи си сметка, като върнеш, колко намалява, така че въобще да не спираш. Ще ти е по-економично и повече ти изкара батерията, но той трябва да промени, трябва да го осъзнае това, за да го промени. Така и аз. Правилниците се менят непрекъснато. С тия моите студенти, а не са малко те, винаги съм им казал, що скачате в този спорт, трябва да се научите да четете. Значи, докато си говорим с вас, ако влезеш в ФИА и ще има няколко промени вече в регламентите или в изискванията на автомобилите и това. Ако ти мислиш, че караш скоро Шкода Рали 2, нали, но е караш такава, каквато си е купил, тя представя ли тази Шкода Рали 2, още 1000 варианти ВО имат допуснати за развитие. И ти, ако искаш да вървиш с тази като истинска школа, трябва да прекъснеш, че щеш да я развиваш. Не може да седиш на едно място. Така че и аз много често, може и да помниш, така с много фирми ме ползваха да представяме нови коли, нови модели, докато в един момент изчезнаха пустите копчета да изключим системите. Не мога да ги изключиш. И сега аз трябва да се науча да карам с системите. Мен това ме бърка. И нямам мотивация вече да почна да се уча да го правя. Знам, че е полезно, знам, че е много добре за масовия шофьор. Но ти трябва да приемеш, че млад човек, вървиш напред, искаш нови автомобили, трябва да се научиш да ползваш тия автомобили. Къде по-умни хора от нас ги създават и граждат в тия системи. Всичко ти качили на вулана. Моля, казал така и кара се на ръка. А не знае, че вулана му струва 10 000 евро. И усилие на цял институт, нали, научен, за да го сградат това вулан. Така е по-удобно. Искам и да засегнем и малко за кариерата на Митко. Спомням си, че той е участвал в един филм, където кара един автомобил. Как се получи при него желанието да... Аз се надявам един ден, когато намалят малко ангажиментите с държавната работа, която има в момента, да ми отдели той време през неговия поглед, но от твоята гледна точка, как се случи при него желанието да започне да занимава с този спорт? Това той ще ти каже. Как истината е, че аз като родител се опитах да направя всичко възможно да не почне. Как и защо? Първо, като малък, не му обръщам. Не си го представях като състезател, нали, но така му
учих го да кара, знаеше да кара, можеше да кара. Значи, той първото му състезание, на което го пуснахме, беше един празник на полски автомобил. Пред зала Христо Ботев беше състезанието. И един собственик на мой приятел, който си кара из градовете така навсякъде, и като му дойдерят за майсторско, той каза, това не мога го запомня, бе. Дай пустиме Митко да кара вместо мене. И тук се подаде едно фиат, че без шофьор, дали, по трасето. И той тогава отнесе първата си купа, фактически, за такова нещо. Беше, да беше 9 годинки, колко. След това този филм, който участва, успя да ми бракува моята лада, група Бето. Колкото той имаше вина, толкова и това, че хората, които снимаха и включая и Бай Апостола към опрес, който беше на финала, аз за да му влияя и да не се мешам там, не присъствах, само не дадох колата и Митко. Те си го видяха, че може да се справя да си кара, и си го оставиха. Но му слагат финал точно преди завоя. А финала на всеки спортист стремежа да пресече финала с дигната глава и изпънати гърди и максимална газ. Нали? Камо ли това дете знае, че там ще фърват цветя върху него, някаква такава беше схемата. И след финала тротуар. И той ека само видях небето. Скъса ми предницата. Но тия грешки, между другото, и до ден днешен ги правиме. И организатори на кръгова шампионата си позволяват да слагат финалите на места, където не има мястото. Защото това е тип човешко, да се стремиш да пресечеш финала на пълна газ. Трябва да му осигуриш място, след това да спре безопасно и сигурно. А не в завоя да си гледат съдиите или организаторите там финала. Но слава Богу, че имаме много грамотни съдии в страната. И ние с Топодолски сме летели в Видин, наради Видин, на такъв финал. На финала, след финала завой, аз виках завой, завой, ама той се опита да си задържи гъста до край, да пресече финала, всека десета, всека... Стремежа на човек. Стремежа да го вземе, нали? И след това стана късно, изпаднахме на недозавиване, айде, през нивата. Такъв опитен състезател, нали? Но това е... Човешкият стремеж. Човешкият стремеж. И затова хората, които организират състезанията, трябва да са много грамотни. Трябва да са слагали каски, трябва да знаят за какво става дуба в този спорт. А не просто да отидат и да станат някакви началници там. Ти си разказвал неведнъж и за неговата кариера. Мен ми е интересно момента, в който мисля, че 96-та година с Форда група N, където се налага и ти да се качиш като навигатор, тъй като има прекалено много инциденти. От дистанцията на времето, как смяташ, че се... Почти всеки млад пилот има някакъв такъв момент. Как той успя да го преодолее това? Защото в следващите години, нали, виждаме израстването, което има. Знаеш ли кой е Шектор Метар? Да. Той има сериозна роля с неговите думи към Митко да обърка моите стратегии и моите изчетения как да го развия Митко. Защото той му каза, награждават го в Берлин с тогава беше Формула 2. Нямаше такива. Формула 2 се каже. Той беше стана европейски фактически на Формула 2. С Пежата. Ага. С Пежата тогава.
И Шектармет е шеф на комисията Рали, да. В това, велик състезател, печелил многократно в Кения и така нататък. Човек, който може му сила доверие. И Митко го пита, как мога да стана, и той мерак, да влезе в големия спорт. Ами, не е нужно да се класираш, а трябва да даваш добри резултати. И тогава ще забележат. Кой ти разправям повече? Не е нужно да се класираш, а добри резултати. И той само ми каза, видя ли, че ти грешно научиш? Абе, чакай, бе, ние не имаме завод зад нас. Да. Шектар Мехтас има там Тойота ли, с кой се състезаваш? Защото и като ти... Има хиляди момчета, които мечтават да станат заводски пилот, пилоти, вика, но взимат само най-бързите. Може да нямат класиране, те ще ги научат да завършват, ще ги научат, но да ги видят, че са, могат да карат бързо. И неговата теория беше това. Аз ще карам бързо, пътекво, дека ме забележи някой и така. Грешки не растежа. Поправи ме, ако греша, не знам, тогава мисля, че Ричи Горев лека му пръст в един от репортажите, когато взехте под найем за първи път Максито за Албена 99-та година, тогава каза, че лично Жан-Пьер Никола е издействал колата да дойде или нещо такова. Има ли нещо такова? И как всъщност той предната година много добри резултати с малкото Пежо, как дойде решението тогава да се качите на тази кола? Има ли нещо такова покрай? Имам къщи една касета с Илия Чубреков, който даде тоя къл да минеме на Пежото, защото той даваше добри резултати, Митко, с голфа, но пак на същата схема. Значи, приемо Хеброс, когато едно от първите му ралита беше, отсече два бора с голфа. Той вървеше трети в генералното. Само Георги Петров и то турчина бяха. Приемо с ВРЦ-тата. Имаше един куп други фордове и такива. Лека му пръста Георги Петров, че го споменах сега. Да. Но Бачо Илия така потвърди тази идея. Той се ходи там да се среща с Митко и той двамата беха. На мен ми донесха касетата, само аз не ходих тогава да видя какво се що са. Съответно, знаеш, че ние вече бяхме забелязани, имахме сериозни спонсори в лицето на Буйо Авто. Моторспорт ми се казваше клуба. И те решиха, че ще вземе тази кола. По-интересно беше, че преди състезанието тогава беше този европейския шампион с Реното. Бертоне. С Реното. И нашата кола се бавеше и Бертоне му вика, ела с мен, ти пока карал ли си кола такава? Не съм. И го качи и го вози малко, му показа как да превключва и как да прави тия семиконционалните кутии с перата. И дойде колата и се почва някаква нечувана битка тогава. Да, да. Нечувана битка. И за мен беше ужасна изненада. Даже в един момент мисля, че е Митко водеш. Да, да. То единия, то другия, то единия, то другия. Митко почина с първо време от затворения маршрут и оттам нататък се закачиха. Напълнихме Балкана с хора. Той беше с лека му пръс навигатора му Григорий Колев. Той нямаше и той сериозен опит, но се увлекаха и на този завой, където влезнаха много вътре, не са записали камък, който ги повдига. Елементарно иначе завой, който минаха през покрив, продължиха и така. Аз, между другото, извиня, че те прекъсвам.
когато Митко ме беше поканил на гости в апартамента му и над хладилника си беше направил една рамка, тая страница от записките, където пише май не вътре, и вика е тогава, вика не го послушах, да, и виж какво стана. Не, това Гришата му го даде, му е подарък, ага, от Гришата, още е пази тая страница, защото навигаторът е затова там, за да се слуша, нали? Да. Колко опит има и колко няма, след като си седнал с него, трябва му се довериш и трябва да слушаш. Така че, като каза за тази стая, не знаеш, че точно в тази стая спеше доста време. Да, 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 да. Това е... Може би ще поговорим и за това малко по-нататък. Ти спомена за Буйла. Кажи ми малко повече. Мисля, че Руси Хубанов заслужава да се спомене и за него, защото реално, наистина, както ти каза, вашия клуб дълги години си казваше така, така израстването на Митко и тези автомобили, които идваха и благодарение на него, как стана там историята да започне да ви подкрепя? Руси Хубанов не е чуж за спорта. С Руси Хубанов аз съм се състезавал. Той е габровец и караше москвич. И аз карах москвич. Бехме конкуренти, но ти казах за времената на личния спорт, когато бехме и приятели, не само конкуренти. Първият човек който ни е дал нещо за спорта, беше Руси Хубанов. Хубанов дойде на писта София, Митко караше белия форт на Боби Димитров. Аз го бях купил от Боби Димитров. Но всичко това с мои пари сме го правили. Нали, няма такова. И тогава го декласираха Митко. По-точно аз го извадих от състезанието. Аз бях директор на състезанието. Защото чук зад гърба си подметания от рода. Баща му, защото е директор, затова сега му минават номерата. Истината беше, че Митко не можа да кара тренировките. Нямаше време от тренировките. Но с решение на спортните комисари, които имат право да взимат решения, които не отговарят на правилата понякога. Ето си е международна практика. Да. С решение на спортните комисари го пуснаха последен в голямата група. Той почна да ги прескача набързо, набързо, набързо. Даже стана първи. И тогава почнаха да ми шушукат зад гърба, най-ми да ми подвикват така. И аз изкарах табела с Шарлия Фак и го извадих от състезанието. Защото не исках по този начин да печели. След като аз спазих условията на спортните комисари. Да, бехме подали молба да го допуснат. Допуснаха го, но те не знаеха, че той стане първи. Как мога да знаеш? И за да спастиме разправи и след това го извадих от състезанието. Но тогава пък на това състезание е бил Руси Хубанов. И идва, прегръщаме, биеме по гърба. Абе, това било цяло съкровище, твоето уча. Дай, вика да помогна нещо, бе. Кво искаш? Руси, какво да искам? Не, ме гуми. Купувам ти. Колко гуми искаш? 4, 6. Колко? Купувам ти. Той беше един сърцат човек. Голем българин. Значи след като се състезаваше, той след това беше шеф на отбора на Металстап. В годините, в когато Металстап беше, може би, втория по големина отбор след автотранспорта. Не е чуш на спорта. Това искам да ти кажа, да, че да, човек от спорта. Наясно е със всичко. И така. И годините след това Максито, този стремеж ми е интересно. Аз това са едни от любимите години. Не, обаче аз да ти кажа, не обичам да се прескачат етапи. Добре, кажи. Стъпки по стъпки, като говорим, трябва да се върви стъпка по стъпка. Давай. Ти знаеш ли кои са първите механици на Митко? Честно казано, не. Не. Крум Дончев и Керин. Ага. Калин Керин. Всичките са, те са с 2 години по-малки от Митко.
и по-късно започнаха. Ние започнахме с Рали Крос и те двамата ходеха с него механици за това. Крум Дончев, знаеш, с баща му сме приятели пак от спорта. Беше по-малък, нямаше книжка, но се раздаваше да помага на Митко да... Така, в момента, в който когато тренирах с Митко, тренирахме и с Крум. Когато Крум стана първи стъпки, го качихме на Шкодата. Едномарковия шампионат. И няма да забравя, неговото първо състезание беше Кюстендил. Отнесе една мантинела на тренировките. Баща му е по-сприхав от мен. Аз мога да изтърпа всичко, нали. Митко минава пред очите ми през поглед. Аз пред погледа ми през покрив, да кажа. Аз понасям, стискам зъби и продължаваме. Жора се развика, ти повече никога, прибирам колата, прибирам ключовете, ти няма да видиш кола. Чакай бе, Жора, да. Остави момчето, дай ще направим тая, ако утре ще стартира. Виж го, че аз имам едно железно правило, което сега ще ме намразят много хора, но за мен е състезател, който не е катастрофирал, не е ясно колко ще стане състезател. Мога много добър да бъде, обаче трябва да катастрофира. И ти имаш един твой приятел, Ангел Башки Херов, на първото си състезание мина при катастрофа с Пежото. Единствено като пилот. Той повече не е карал и по-добре. Ама става дума, че тази закалка му даде силата в момента да бъде водещ навигатор. Защото за мен навигаторите са много важна част от спорта. Това е за масовата публика, може да не е, ама за хората, които знаят... Навигатор, който не е седал зад волана, също трудно става като навигатор. Вземи и от по-големите навигатори, ще видят, че те са карали коли. Защото трябва да знаят какво пишат и кога има нужда човека да го чуе, какво да му се подаде и как да се подаде. Така че няма по-сложна човешка връзка от тази между двама души. Вече хората, защо не се женят или защо трудно изкарват семейства дълги години. Защото е проблемно двама души да живеят. Същата работа е с пилот-навигатор. Толкова е сложно между тях отношенията. Аз съм виждал състезатели, които слизат на сред пъти и си разнасят шамари. Или навигатора си тръгва и казва, с това не искам да седам повече. И така. До такива отношения се стига. Защото напрежението е голямо, целите високи и на някъде избиват. От тази тема е, може би, други по-далечна от разговора, който целиме, но връщам се пак към Крумчо и към Митко. Тие двамата и до ден днешен са приятели. И това идва от спорта. Просто те разбраха, че не е задължително ти да си винаги първи или такова. Всеки има право да бъде победител и всеки заслужава да бъде победител. Няма състезател, който да е умрял шампион. В смисъл... Да е бил само първи през цялото време. Дори и Великия Сена е бил побеждаван. Нали? Лека му пръс. Но хората си мислят, че те са женени за първото място и не могат да преживеят загубите. И затова след търпението идва и начин да се научиш да губиш. С чест. Да разбереш, че ако няма конкурента, няма да те има и тебе като шампион. Защото на кой ще си шампион ти? Един от един. Така че всички така сме се вплели в този спорт. Може би ще трябва да поговорим и за това прословото обединение и за тия работи, ама не знам колко разполагаме с време. Имаме време. Да, ти ме върна към тия времена, аз пак ще върна, защото бях трябва ти казвам, за мен е това може би един от най-любимите ми периоди. То тогава и започнах да го следя.
този стремеж да се спечели Рале Обена, нали, старото, след това Миткоскоровата, Рали България. Как ги виждаш това нещо? В смисъл, усилията, които тогава полагахте да вземете автомобили с добри възможности, нали, да се противопоставите. От друга страна, с няколко, и с Ясен съм си говорил и с други, че, нали, то риск да вземеш в последния момент автомобил, да се изправиш срещу хора, които автомобил го карат прямо вече от 3-4 състезания. Колко трудно всъщност беше задачата да си постигне такова нещо в тия години? Аз, ако се не лъжа, спечелихме с нашия автомобил. Да, да. Първия път. 2007, да. И годините ги бъркам. Mm. След това още три пъти печелихме, така че... Но... Тук има и един рекорд на Митко, който малко хора го отчитат и го знаят, че пак идва от логиката на Шектар Мета, mm-hmm, да бъде бърз. Той е човека с най-много спечелени етапни победи, mm-hmm, в Рали България. Нали? Общо, така, от всичките му участия, има най-много етапни победи. Тоест, играл е често не само тактически, дори когато е имал реванс, пак е карал за да... Mm-hmm. За хората, които са отвънка и които са около трасето. Но тази догма, като че някакво проклятие, висеше върху нашите глави. Mm-hmm. Бачо Илия спечели 71-а година и от тогава, като се каза не, ма и той взима коли. Аз съм бил част от екипа му, когато сме карали конкурентно Порше, нали, Омера, стой тогава ми каза, сега Владко ще видиш как и Бачо Илия може да кара бързо тия коли. Не издържа технически колата. Но така или иначе нямаше пак да спечелим, защото абартите ни бяха взели някакви аванси и така нататък. Няма да забравя Бачо Илия, като му сложиха нещо в резервара, да, на Пежото. С Т-16-ката. Т-16-ката. И се оказа, че му сложили туалетна хартия с извинение в резервара, която му запушва помпите и той не може да се разгърне, няма мощност да върви. Не знам, просто и журналисти и всичко говорих всеки път и помпаха състезателите до такава степен да поемат рискове, че да спечелят на всяка цена, а да нямат търпението да отидат до финала и да видят какво се става. Специално за нас успяхме да направим отбор екип, ама екипа не е само от състезател и механик, и навигатор, и там менеджер. Екипа е доста по-широк за рали спорта. Ние имахме хора, които вярваха в нас и знаеха, че ще дойде тази победа, рано или късно, и ни поддържаха и дочакаха. Това е. Трябва да се чака, трябва да се има търпение и да се знае, че ще дойде. Сега, някак си вече качели леко. Тук скоро четох някъде по фейса. Рали България е станало било като някакво селско състезание, едва ли не разбираш ли. Абе, самото име България е задължаващо. По селско име. Състезание. Ама няма големи имена, ама няма големи силни участници. Еми, такава е ситуацията. Ти това не мога да промениш. Но победителя в Рали България си е победител в Рали България. Както и да го гледаш, трябва да бъде уважавана това усилие и оценена победата. Подобаващо. Да, времето, както се казва, живот и здраве, нещата тръгнат. Рали България си е нещо, което ще го развиваме, ще имаме стремежа, както едно време Георги Анакиев, нали, лека му пръща го споменавам и него,
си имаше, нали, тая мечта да го види Кърко световния шампионат. Ето, нали, 2010-та достигна сега. Не само той, ние много хора имахме тая мечта. Mm. Той има най-голямата заслуга, mm, за да се случи това нещо. Но видимо всичките ние сме били в грешния път. Защото ако погледнеш, след Ради България тръгва спорта ни надолу. Mm-hmm. Да, то това е парадокса, че достигаш до най-високата точка, която, нали, логиката е от нея да, нали, да бъде основа за да бъде нивото, откъдето да продължиш да градиш, а то оттам тръгна като влакче на ужасите надолу. И това е пак нашинска чертичка. Защото не можеха да си раздълват заслугите, кой какво и направил и довесел и така, както е. Това са... Но за съжаление и публиката вече има... Ради спорта стана телевизионен спорт. Uh-huh. Публиката много откъсо следи световния ради шампионат, който толкова автентично е предаден от умението на операторите на ВРЦ и усещането е почти като на живо. И хората не искат да гледат по-бавни коли, не искат да гледат по-бавни състезатели и така полека-лека тръгнахме назад. Защото пак, кажа, видяла жабата, че подковава двола и тя дигнала крака. Ама ние, за да стигнем до това ниво, трябва да имаме търпение. Трябваше да продължиме с усилията да правим втори крак, да правим трети крак, нали? За да може нашите хора да се изяват. Ето тогава си спомняш, че Тошко с Реното успя да влезе в... така полезрението на неговите конкуренти от тази категория, които след това се развиха, за съжаление имаха лоша съдба, някои от тях също като Тошковата, нали? Но няма ли битка, няма ли състезание, няма спорт. Е, може ли да се каже, че в продължение на тая тема, която сега подхванахме, че Рале Обена, нали, този прозорец, който ни е бил към света, нали, големите състезатели, които си идват стремежа с тях, реално е давал тласъка, включително и ВРЦ-то, и реално изпадането ни от тези шампионати, тези големи пилоти да идват, също допринася за това тръгване надолу. Когато нямаш досег с тях, интереса пада и така нататък. Как смяташ? Ми сигурно се отразило по някакъв начин, макар че пък аз, доколкото бях следил тогава информациите в чужбина за провеждането в българския кръг, там един английски журналист беше писал в автомоторен спорт, нали, английското, и описва къде минава ралито и казва за Костенец, че спирам и питам хората, знаете ли какво събитие има тук? Вика, никой не знае нищо. Вика, българите дори не знаеха какви звезди има при тях. Дошли. Което също ни изигра лоша шега. Ако щеше, откриването ни се провали с проливния дъжд, който бяхме. Поред мен това откриване трябваше да е друга да има както иде. Това, това са такива теми, които няма как да ги променим, може само се учим от тях. Да. Да ти дойдат най-големите звезди на света и ти да ги оставиш на стадиона в Самоков да стартират, а няма да ги донесеш на жълтите пъти и направиш един затворен, един супер специален етап и оттам всички да се изнесат от Балкана. Аз само ще ти кажа, тая година Рали България в Търново, където беше, не знам дали си бил, обаче това нещо, арката, нали, с всичките му косури, обаче отзади като свет на царевец, като пуснаха звук и светлина, като го оставиха на фон и колите на фон, това беше, аз изтръпнаха с такова нещо. И, нали, на фона, например, да си представим Льоп, нали, или сегашните Танак, всичките лъжи Каледа, да минат оттам с тая историята, дори наблюдаващи и всички
нали, се хванаха за главата, като го видяха. Значи можем да, може да се направи, защото тогава не са направени. Или пак, защото Жоро Янакиев, много често говорим за този човек, колкото и да ни е, така, и всеки път да споменаваме лекар му пръси и така нататък, той не можеше всичко да направи. Mm. В един момент неговия екип издъхна и го подведе. Иначе той каквото зависи от него, той доведе всичко тук и да прави. Но тук нататък вече не се справихме хората около него за тази работа. Кажи ми от дистанцията на времето, от опита, който имаш, ти спомена обединението, нали, тая модерна дума сега, която се използва. Ти беше председател на федерацията. От опита, който имаш през всичко, което си минал, какъв е според теб верният начин да този спор да тръгне и да е, и може ли да бъде пак това, което е бил? Но той ще бъде. Той ще бъде. То няма как да не бъде този спор. Аз не виждам начин да не бъде. Вече как ще стане, по лесния или по трудния път, е друг въпрос. Но той няма начин да не стане. Виждаш, младите няма да спрат да се състезават. Човек е създаден като състезателно животно, ако щеш. Живо същество, което му е вродено да се състезава. Човек се състезава непрекъснато. С всичко. Каквото и да захване, той почва да се състезава. Най-лесно се състезава по пътищата. Защо? Защото няма къде другаде. Говориме. Швеция – безопасна страна. Финландия – безопасна страна. Норвегия – безопасна страна. Англия, Франция, Германия, Щатите. Ами там, като отидеш събота и неделя и по магистралата, и в двете посоки върват състезателни коли и такова. Не знаеш, викаш, ние объркахме пътя, бе, тия състезателните коли върват, но там то непрекъснато има, всека седмица има купища състезания. Всеки човек има възможност да се включи там. Естествено, че ще кара внимателно на пътя и ще притежава умения, с които да се излезне от всеква ситуация. Така че ние сме обречени да имаме спорт автомобилен и сме обречени да бъдат българите на високо ниво в този спорт. Казвам ти го. Нацията ни е създадена да се занимава с такъв спорт. Защото някой иска да упрости, някой ни внушава, че ние сме простаци. Не е верно. Българите сме много интелигентни хора. Интелигентността не трябва да се сбърква с образованието, което получаваме или с титлите, които е. Интелектът ти е вроден. Интелектът се измерва за колко секунди, какво преценяваш и как реагираш. Това е интелектът. А не каква диплома имаш. Така че българите сме, бих казал, високо интелигентна нация. И няма начин да не станем на ниво в тия спортове. Е сега има и причини. Ето казваш, аз бях председател. Аз се опитах, още от доста време преди мене беше тръгнало отделение. Аз какво направих? Избрах от всички групички хора в управителния съвет, за да ги обединявам. Свършихме полезни и хубави неща. Най-съм горд с това, че ние почти винаги сме завършвали края на годината с 0 лева. При мен върнахме всички дългове към всекакви външни такива кредитори, нали? Включаем Министерство на спорта, СБА, данъчни служби и така нататък. Всичко бехме изчистили, федерацията светеше. И трябваше от тук нататък да тръгнем финансово нагоре. Без да получаваме един лев помощи от някъде. Само с строг контрол на средствата. Това малко обаче не издържа, не се хареса на някои хора, които пак не проявиха търпение, че го остава още три вноски, примерно,
и изчистваме парите към Министерството до край. И оттам нататък всички тия пари ще да влизат в спорта и той ще се развива правилно. Аз цепиха се, тръгнаха да се делат, тръгнаха да си правят групички и тръгнаха в грешния път. Не мога да кажа дали е грешен, защото нещо, което не се случи, да се провери, значи е някаква възможност. Винаги ще си мисля, че беше по-добре да се разделиме тогава някои хора. И разделихте се. И видяхте какъв е резултат. Тогава за какво обединение да говорим? Значи тие, които сме се отделили от тази федерация, защото аз твърдо съдя зад БФАС. Ама твърдо. Не за друго, защото БФАС е имал много председатели и аз до един ги познавам, защото при всичките съм бил някакъв... От 72-а. От 72-а. При всичките председатели ги познавам и знам. Не всички се вървели така, както на мен ми харесва. До федерацията си вървела, спорта си стигна високи нива и като състезатели, и като организатори и така нататък. Така че тие, които да правиха експеримента и се отделиха в отделна федерация, сега е време да кажат, да, сбъркахме, братя, връщам се при вас. А не да се обединяваме. Ние сме обединени, ние на едно и също трасе ще се състезаваме, по едни и същи правилници ще го правим. Обаче експериментирахме да няма БФАС, да направим нова организация. Ми видяхте, не става. Дайте, стига сме мъчили. Чувам и трета и мало, и четвърта и мало. Колкото хора има, толкова войводи в България. Беде, оставете тази организация, нека си седи с историята, нека си върви. Не. До преди малко говорихме за Тополодолски, за Чубриков. Ами Чубриков си замина едва ли не обиден. Да. Е, може ли такова има? Дето всяка нация би пожелала такъв състезател да има. Йордан Тополодолски, същата работа. Защо трябва хората, които, ето ако щеш сега дори и Георги Петров и той си отиде без да бъде част от хората, които градат спорта, защото пак някакви деления имаше и там. То опит трябва да се черпи, то опит трябва да се използва. Не трябва да се хвърля на вятър. Но това трябва да си остане от БФАС. За мене има много просто решение. Всички го търсят некъдето трябва. Решението е себе да се откаже от спортния си лиценз в ФИА и да остави държавата да даде лиценз на някой от федерациите и тя да си кандидатства в ФИА. ФИА като международна организация, тя не се намесва в вътрешните работи на страните. Когато отиде една организация да кандидатства при тях, те казват... Имате ли писмо от вашето министерство, от вашия олимпийски комитет? Имаме. Окей, на следващия конгрес гласуваме. Ние, СБА, ни държи като крепостни селени, автомобилния спорт. Кой век сме сега? 21-ви. Сега покрил датата 3 март. Така видях, че повече от 150 години, откакто крепостничеството дори и в Русия е изчезнало. А ние от 21 век сме закрепостени като организация, която всъщност е съвсем независима от СБА. Изведнъж казват, ми СБА като реши тех. Защо? Защото някой подведе господин Кралев, промениха закона за спорта и дадоха право организации, които са членове на международни федерации, те да определят кой да носи международните спортни права. Е, чакайте, какво ни е това Министерство на спорта, като то не може да вземе решение? Кой? Ами трябва една организация, още повече, че тази организация е в частта полза.
По принцип не може организация в частта полза да определя кой да носи... Обществения живот. Обществена организация трябва да бъде. Аз точно това от това, което казваш за тази тема за обединение, бях написал... Видях между другото, че си го споделил и ми стана доста приятно. Да, имаше една... Аз даже не знах, че ти се движиш за тази тема. Само това беше единството нещо, което споделих, защото ти май на целучка тогава точно правия път и се изказа. Аз съм пасивен в тия неща, защото по едно стечение на обстоятелства Митко е някакъв министър на спорта сега и аз не мога да взимам страна, защото веднага ще ни хванат за свързани лица. Но сега в момента той е в оставка, затова си позволявам да говоря такива работи. Иначе и сега нямаше да кажа това. Но след... чуят историята. Аз повече от 60 години съм в този спорт. Е как да гледам безразлично какво се случва? И някой казва его. Не става дума за его, става дума за достоинство на хората. Достоинство на организацията. Ние потъпкаме достоинството на всички тия минали хиляди кадри на тази федерация, които с лека ръка ги задраскахме. Его, 50 години честваме титла. Първата титла на това. Еми някой да... Ние едната федерация, ни другата, защото едната няма лиценз, па другата не знае, че няма интерес. Няма интерес. Баскетбол, Левски бил взел... не бил то, аз се гордея също много с титлата на баскетболистките и Европейската купа. Събраха ги, уважиха ги, напомниха на хората от кога имаме баскетбол, с какво се занимаваме. Е как няма да имаме Везенков ние в Щатите или пък сегашният председател също игра в Щатите и така. Защото тия хора си пазят историята. Те си пазят, стъпват на високо. На висока основа. Основа, здрава основа стъпват. А ние тъмън да изградихме някаква кула, праз през краката, айде кулата да срината и почваме отново пък. Ти, аз, да, мисля, че го описам много добре. За завършек на разговора всеки ден... Ако ще е за завършек, само искам да кажа. Аз съм безкрайно благодарен на себе. Аз съм техен кадър. Дали, да, още от Туринкова да ти казах. Имам ужасно много приятели и просто искам пак да ги помоля там. Не знам как са структурирани сега, но да се усетят, нека да ни отвържат автомобилния спорт. Те нямат общо със спорта. Да се съберат, да си вземат решение, да дадат правата на тия, които трябва да избират и да ръководят този спорт. А не да ни държат на каишка и да ни дърпат според техните настроения. Така че, приятели от себе, моля ви, обичаме ви, уважаваме ви. Даже си спомням, че на техната годишна, 60 годишна, аз тогава бях председател на федерацията и казах: брат брата не храни, но тежко му, който го няма. За радост ние имахме себе, аз за брат. Но не искаме те да ни хранат. Нека ни оставят ние да, и да знаем, че ги има и тех там в ФИА. И заедно да върват двете организации, които спорта и мобилността, заедно да представяме България и въобще да постигнем по-добри резултати за всичко свързано с ФИА. Ти спомена за това, че всеки ден голяма част от времето ти е от млади хора. Според мен виждаш стремежа им да се развият, да се състезават. Да разбирам, че ти си оптимист, че... Спорт... Абе не оптимист, аз съм сигурен, че ще стане. Не, тук въобще не става дума за оптимизъм. Автомобилният спорт е логичен спорт. Живота също следва своята логика. Живота няма само нагоре и само на хубаво. Винаги има различни посоки. В крайна сметка успяват тия, които успяват да живеят според логиката на живота. И сега в случая специално автомобилния спорт няма начин да не се развива. Къд стана дума за това, ами некои задава ли си въпрос, че автомобилния спорт е незаконен спорт в България?
Ти мислил ли си по въпроса? Не, сега като го поставяш... Ама не за това, че нямаме сега федерация. Дори когато си имахме федерация, пак бяхме незаконни. И защо? Защото в закона за движение по улиците и пътищата пише, че улиците и пътищата в Република България се ползват само за превоз на пътници и товари. Държавата не е построила нито едно съоръжение, в което да може тия нейни граждани и данъкоплатци, както искаш ги наричай, които обичат тая тръпка и този спорт, да се упражняват, да карат, да не пречат на никой, да си правят своите състезания. Не е построено. Ние ползваме тия пътища. Как ги ползваме? С бумащина. Пишеме писма до областни управители, до кметове, до горски стопанства, до екология, до какво ли не, да взимаме 1000 разрешения и накрая правиме шампионат и един чиновник от АПИ, примерно, казва, ами аз не съм съгласен да има и календара се срива. И няма такова състезание, защото някой си чиновник не е стигнал до него, никой не е стигнал до него, да го помоли както трябва, да разреши да направим на тази отсечка състезание. Другото, може ли да имаш автомобилен спорт, а да нямаш регистрация на състезателни автомобили? Състезателните автомобили, особено рали автомобилите и тия, които са по рали рейдовете и така нататък, трябва да имат регистрация. И да отговарят на всички условия за движение по улиците и пътища в страната, в която се регистрират. Обаче няма кой да каже кои са тия. И затова нямаме такива регистрации. А в същото време има стотици, да я кажа, хиляди състезателни автомобили. Значи всичките тия хора сме незаконни. Разхода на гориво, разхода на масло, на гуми. Ами, нас всеки, който влезе данъчен при нас, може да ни разпилее. Защото гумите ние ги харчиме 60 км и ги сменяме, а също по законите нашите трябва да изкарат 80 000 км. Кой да ни защити? Как да стане? Всичко... Ето тук са болните теми, които трябва да решаваме ние хората от спорта. Не да се дрънчиме кой да е начало. Има доста по-наболели неща, отколкото кой да... И които ще отворят вратите за нови хора в спорта. Защото тогава вече, когато ти е законен сервизният автомобил, който ти ще го оборудваш от това до я и ще си върши работа само за спорта, нали? Няма да му плащаш данъците по това, че е търговски автомобил, нали, някакъв, който печелиш производствен. Той е за спорт. Всички други спортове имат облекчение. Ние нямаме облекчение за нищо. Нямаме една писта, иска да има закона, пише, че трябва да имаме лицензирано спортно съоръжение, нали, всеки клуб, за да, да. А то няма едно съоръжение и създават... Има, слава Богу, на Дракона, ние му дадохме тогава, федерацията му дадохме лиценз, нали, който надлежно подписан, гледано всичко и пак поне там има къде хората да ходят да си правят нещо. Но дано усетят, че най-силната връзка на автомобилния спорт е с безопасността на движението и си струва да инвестирате пари в автомобилния спорт като държава, като общини и така нататък. А не само да гледат крайния моментния резултат от това, което слагаш. То ще бъде по-бавен този процес, докато се изградят тия кадри. Ама все пак от някъде трябва да се почне. Добре, много ти благодаря за отделеното време. Малко говорихме за спорт. Ама това е, че нашия спорт не е само спорт. Нашия спорт е живот. Живота ни. Всички българи живееме с него. Без да искаме, без да осъзнаваме. И ако се научиме да се контролираме, няма да бързаме на светофарите, защото няма да ни влияе никой как прави до нас. Или да искаме да минеме, да спечелиме десети от секундите. Защото спортистите знаят, че нито една секунда, нито една купа
не струва техния живот. И те умеят да контролират точно това. Контролират си риск. И аз ти благодаря. Мисля, че се получи един страхотен епизод с човек, който е минал наистина през всичко в този спорт и е наистина добре да се вслушаме в думите му и да помисли малко повече за важните неща, които трябва да се правят, а не за моментни състояния и амбиции. Моля ви да се абонирате за канала в YouTube, да ви напомня, че може да слушате епизодите в Spotify и да очаквате поредния интересен епизод след две седмици.